Здравей, Люба! Във връзка с въпроса, който си поставила в сайта GovPaces за моите три приоритета, искам да ти споделя какви са те именно. От една страна да бъда адекватен представител на българското активно гражданско общество в Европейският парламент, използвайки всички инструменти, както парламентарни въпроси, така участие в петиции, комисията по петиции, така и организирането на изслушвания, когато въпросът действително е изключително важен. Имам опит от последните години, работих с гръцки зелени, с белгийски, с датски зелени, именно в отстояването на подобни каузи, чрез инструментите на Европейския парламент. На второ място, това е битката за промяната на Европа, за позеленяването на Европа в един още по-значим мащаб и най-вече в един източен мащаб, тъй като за сега все още тези политики някак си остават основно в Западна Европа. Пренасенето им в Източна Европа, било то свързано с зелената икономика, с опазването на околната среда или защитата на човешките права, в това число и цифрови права, са теми, които тепърва трябва да се случват и на европейско ниво. Но също TTIP, също така опита да се забрани фракинга на европейско ниво, опита да се престане с това лобиране за ГМО на европейско ниво. Това като второ. Като трето място, като трети приоритет, бих определил отстояването на всички онези каузи, които ние вече успяхме да изпълним в България, свързани както с енергетиката, така и с храните и земеделието, с климата, макар там да има още много да се работи. Затова мисля, че е ключово да се отстояват тези въпроси, за да не се допуска веднъж извоювани те да паднат лесно. Затова споменах и TTIP, тъй като подобно споразумение би дало възможност на големи корпорации да съдят нашата държава. И е много важно на ниво Европейски съюз, така като свалихме опита да се наложи акта, на ниво Европейски съюз да се спре всичко това, което е залегнало като опасности за екологията, за демокрацията, за икономиката в споразумението TTIP. Надявам се, че това отговори в най-общ план на свързано с трите мои основни приоритети, но разбира се, като съпредседател на Зелените, аз имам ангажимент с всички теми, които са на Зелените, в това число и на европейските зелени, и ще опитвам да бъда реален представител на това движение, на това общество в Европейският парламент. За повече информация може да следите моят личен профил във Facebook, профила на Зелените в социалните мрежи, както и интернет сайта Зелените БГ. Благодаря за въпросите.